अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता जुमे वो जब मैं यहाँ मस्जिद में आया हूँ जुमा पढ़ाने तो Миналия седмица, когато аз съм дошъл в джамията да вода петъчна молитва, тогава съм слезнал от моя кола и съм гледал една много голям брой от журналистите. Пред мене стоиха. Аз когато съм попитал и тогава главен председател Емир Саб е казал, че за Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям каквото е станало е в Америка много лош филм. За този филм какво става в мусулмански свят, те са дошли да гледат, да интересуват, че мусулмани, Ахмеди мусулмани как чувстват. И аз на тех каза, че аз ще дам хутбето, моя речта ще бъде за същата тема. Те са заповедите на Аллах Таала, че това са делата на Аллах Таала, че Аллах Таала толкова голям брой от журналистите, от медиите докарали пред нас. И първо аз исках нещо друго да разказвам, но преди един ден Аллах Таала ми е обърнал внимание, че тази тема трябва да говоря на петъчния молитва. И така, това са делата на Аллах Таала. Това Аллах Таала както иска, така той прави. И след това състоянието това лечи, че Аллах Таала е искал, че аз тази тема да говоря. На кратко време, кратки теми, може много кратък разговор може да бъде, но каквото съм казал на резюмето на тези думи, тема, каквото аз исках да ви разказвам, това Аллах Таала, освен света на ахмедийството, на другите мусулмани и другите хора, Аллах Таала е разпространил за моите думи. И когато аз съм излезнал от джума намаз, когато е свършило, излезнал съм от джамия, тогава главен председател Емир Саб казал, че медите искат да говорят с вас. Аз съм казал на тях, че в хутбето съм разказал всичко, защото аз съм гледал, че журналистите, репортерите са влезнали в джамията и са снимали, също са слушали превод, също са записвали превод.
Те са разбрали вече от мен, че моето мнение какво има, друго какво искат те от нас. Значи, нашите хора, които са, те са дали на тях една зала и са казали, че чакайте, когато той халиф ще излиза, тогава той ще срещне с вас и аз те казаха само за 2-3 минути и аз казвах, че това е уважението на заради уважението на Хазрат Мухаммад салалалаху, ако има нещо, ние ще говорим с тях и още ние може да ви обясниме чрез моя интервю за ислама и за учението на ислама, учението на Хазрат Мухаммад салалалаху. Ако разпространява учението на ислама, тогава ще срещам. Когато съм влезнал в залата, освен репортерите от телевизионни репортери също са били и които са под BBC и от BBC също са били Нова Зеландия, от Франция, от много различни държави репортери са били. От Нова Зеландия, който репортер е Беле, който е Беле на дясна страна на моята дясна страна е седнале, той най-първо е получил шанс и той казал, че какво ще ви, вашия мнение какво е. И аз съм казал, че вие сте слушали моето хотбе, моето речта и слушали сте превод също от Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям, нашия скъп пророк. Аз съм обяснил нивото, ранга на Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям и на Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям. Пример е за всеки един мусулманин да следи неговия пример. Неговия пример е най-съвършен пример пред всеки мусулмани, които показват своя агресивността и това както са ядосани. Да, това трябва да бъде. Да, въпреки че има някъде грешен начин показват своя болка в наши сърца, както има. Те светски хора не може да няма представа, че ние как чувстваме болка и доколко степен ние сме наранени, нашите сърца са наранени. Такива неща развалят спокойствието, мира на света. От Нова Зеландия този репортер, който е бил, той е казал, че ти си казал, че тези хора ще влизат в ада, в твоя речта. Това са много жестоки, строги думи. Ти също си с тези хора. Той е казал, че не, Хазур е казал, че той не е казал точно директно, но почти от неговия тон това личише. И аз много пъти съм повторил постоянно, че такива хора, които говорят срещу любимите на Аллах, които обиждат любимите на Аллах и които подиграват, и които постоянно подиграват и не разбират думата и постоянно хулят, подиграват, закачат с тях, обвиняват, тогава Аллах Таала също гледа своите любими и тогава може Аллах да даде наказание. И самия Аллах Таала е казал в Корана. И той е мълчиле, но личише, че той е бил оплашен също и ядосен също. Той е в своето, който е национална телевизия, който изпратили новините, които са дадени, са излъчвали там. И първи път за джамаат, за Ахмедия джамаат е излъчвало тези новини. И алхамдулилlah, там също имаме вече представа за джамаата и чрез хотбе също и чрез моя интервю също. За моя речта хотбе от урду на английски превод, те също са дали това изречение, че тези хора ще влизат в ада. Но той е бил пак добър човек, че някога тези хора, които не са мусулмански репортери и не показват всичко, че които без да мислят
може да има негативно състояние, Аллах Таала е слагал в негово сърце моите думи, които са били, когато са показали, че аз давам интервю, и моите думи също са повторили, които аз сам съм говорил, че ние никога няма да показваме от себе си стачки и да чупиме различни неща или да нараняваме или да биеме. И никой Ахмади, вие няма да гледате, че да участват в такива раздори или стачки или агресивността. И този човек, който челе вестниците, новините, той е дале дискусия и е обясниле, че това е една от мусулманските групи, една група, Ахмадия джамат, и мусулмани на тех не одобряват, и неговите думи от техния халиф, значи от Ахмадия джамат халиф, гледаме, че дали действат на халиф думи на други мусулмани, сърцата на други мусулмани. И той също показали на друга страна другите мусулмани, ходжите, са показали, че как развикват, как чупат нещата, как бият, как палят огъни на различни места, как изгарват знамената на Америка. И както аз съм казал, че от различни държави, от Нова Зеландия, и сега от техния вебсайт, това нашите думи, нашите мнение, ако колкото искахме, че да разпространяваме истинското представа на ислама, не може да пристигне. Нова Зеландия вече трябва е задължен, че на всяка една всякъде в своя държава да разпространява това учение на ислама. Така също от околните държави на Нова Зеландия също те са разбрали и те също трябват за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и учението на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, различни предавания да подготвят, програми да подготвят. От Англия един репортер е бил и той казал, че аз съм гледал този филм, защо няма нищо в това, защо толкова шум дигнали сте мусулмани. И той е казал, че ти също много дълбок начин и някъде си говорил много жесток начин. И това е леко майтаб, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Това е на тези хора нивото на техния характер, техните качества. Аз съм казал на него, че аз не знам, че как си гледал филм и какво е нивото твоето замислене върху това. Ти на това ранг, това нивото на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, дережето на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който има в уважение и обичта в сърцата на мусулманите. И това, което има в сърцата на мусулманите, ти никога не можеш да разбереш. Нямаш и представа. Аз съм казал, аз не съм гледал филм, но едни-две думи, които хора са гледали и са ми казали, това не може да, това е нетърпимо. И ти казваш, че няма нищо. И аз съм казал, че тези думи, които съм слушала от устата на хората, аз нямам сила, че аз да гледам този филм. Че колко голяма обида има. И аз съм казал, че ако на твоя баща някой да пасува или да обижда или груби думи да казва, тогава ти какво ще правиш за този човек? Ти ще показваш своето агресивността и ти ще ядосваш. Нивото, ранга на позицията на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям от бащата е много по-голямо. Ние не може да пристигнем и не може да представяме пак. Той е почнал да говори за филм и аз съм казал, че аз съм ти казал, че ако за баща ти някой да обижда, тогава спокойно може ли да слушаш ти? Той не ми е дале да или не отговор, но е мълчиле после.
И тези, които са репортери, той не е дале никаква новина, но моето това изречение, което съм говорил думите, че ако на твоя баща някой да обижда, другите медии са дигнали и в интернета също, в сайтите също, в вестници също, в статите също. Различни репортери са писали това изречение, че ако баща ви да бъде обиден, и пакистанския вестник също е писали в един вестник за Ахмадия Муслим Джамаат, много хубаво е разпространила тази вестник. Някои дискусии такива са били, мнение, коментари такива са били. И са казали, че това хвалили са. Някои са казали, че всеки един разумен човек може това да обясни. Мирза Масрур Ахмад какво важно е говорили, но един Ахмеди ми писали, че аз съм слушал всичките коментари, всичките вестни, всичките учените хора също и лидерите също. Всеки един е говорили за това, но никой не е обръщал внимание на хора, че да правите друшриф на върху Хазрат Мухаммад саллаллаху Аллахума салли Аллахума барик, че това също трябва да имате вашия агресивността, това трябва да прави, че вие да правите много друг на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Някои хора са казали, че писали са, че тези хора, които вие наричате други мусулмани, наричат на Ахмедите, те са показали истинския начин на вярата и са обяснили, че и така пред света истинския мусулман, истинското действие света е разбрала исламското истинско учение, което Джамаат Ахмадия представа, и това света е разбрала вече. Света и исламския свет е разбрала, че един истински мусулман какво прави, когато има това състояние и как действа той. И както съм казал, че това е слава на Аллах Таала и подкрепа на Аллах Таала, че така той е дале това състояние и това шанс на нас, че в света много ако ние да разпространяваме учението на ислама, не е възможно е било. Аллах Таала е дале това, че тези репортери са дошли. И сега ние да напредваме и да още всякъде да разпространяваме на всекъде джамаат и всякъде всеки Ахмеди е задължен да разпространява това учение. И където има начин, че как да проповядват или как да разпространяват, аз съм дал съвет. И този съвет и това начин, който ще ви пристигне чрез от главния център и от главните хора, това е възможно, че малко време да има или след няколко дни да включите тези всички Ахмеди, които слушат сега на мен, и това, което Аллах Таала ни е дал шанс. Едно, че който миналия хотбе съм казал, че чрез вашите дела, чрез добрите дела да разпространявате, да показвате прекрасното учение на ислама. И същото, както съм казал, че офисите или от центровете веднага да обръщате внимание на всеки един на своя език, да превеждате хутбето и да разпространявате това хутбе. И на всеки един разумен човек трябва да разбере това хутбе, миналия хутбе. И също да казвате, че ако на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, прекрасния пример искате да гледате, тогава вие трябва да ние ще ви дадеме литература и ние ще ви дадеме книгите
информацията, така също нашия сайта и на различни джамати, джамата Емдия в различни държави има сайт, отделен сайт и там има литература и там има информация и както съм казал, че преди съм дал този съвет и съм дал, някои хора вече са дали своето мнение, своето съвети, че чрез този хотбе също и с репортерите, които са станали въпроси и отговори и както е вече разпространено хотбето и мнението, това е чрез това митинга на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям живота, примера на живота на Хазрат Мухаммад салалаху трябва да разпространяваме на своите библиотеки, на своите държави, своите градове. Някъде има в английски език хотбе. Тези книги, които са, това може, ако някъде трябва да дадете без пари, тогава да дадете подарък. Най-вече тези книги, които аз съм казал, че те са преведени на английски език или някой друг език са преведени. Например, Хазрат Халифатул Масих Сани на втория халиф, книгата Life of Muhammad на английски език има, живота на Хазрат Мухаммад салалаху. Така също Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахеб книга е живота на Мухаммад салалаху на английски език и други, които и бързо да превеждат живота на Хазрат Мухаммад салалаху и да разпространяват чрез библиотека. И както съм казал, Life of Muhammad на втория халиф, живота на Хазрат Мухаммад салалаху, това е на живота на Хазрат Мухаммад салалаху, всекакъв начин, за всекаква различен начин е обяснено, че на какво състоянието и какво е било. Дебача Коран, това също е част от в това има обяснено история също и живота също. И това може да казваме, че това е част от дебача, който е свързано с живота на Хазрат Мухаммад салалаху. Значи, ако четете Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, живота на Хазрат Мухаммад салалаху, всекакъв начин, всекакъв възраст и много ясно ще личи. Това много обширен начин трябва да бъде разпространено. И това е, че в какъв език е преведено живота на Хазрат Мухаммад салалаху. Ако нямате стока, тогава веднага трябва да печатвате и да ми дадете рапорт. И пред света ние на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям живота, прекрасния живот трябва да разпространяваме. Това е нашето задължение и ние трябва да опитваме и да вършиме тази работа. Днес това задължение с цялата тръпка и с цялото внимание само джамата Ахмадия може да върши. Затова такива програми и предавания трябва, семинари трябва да има и събрание трябва да има и повече от чужди хора да поканите. И както съм казала, че предишното ми хутбе, миналото хутбе на всеки един език да превеждате, може като брошури да разпространявате навсякъде, както преди сте дали за мира, разпространение за мир, но да не бавите много. На една седмица, 10 дни може да се свърши тази работа и трябва да вършите тази работа. Голямите държави много добър начин може да разпространявате. Тези хора няма да спират и не са спирали, няма да спират. Това действие, което има върху мусулманите, резултат, който има върху мусулманите, ние гледаме и че тези хора още повече нараняват на нашите сърца. На своите лоши дела от една държава на друга държава разпространяват. И преди 2 дни
В Испания някой вестник е дал статия и е казали, че това са на това е един малък майтаб и мусулмани как са агресивни, как действат. Значи ние да затворяме на техните усти. Най-малко тези, които са добри хора, които са образовани хора, да обясниме на тях, че това грешна стъпка разваля спокойствието, мира на света и колкото е възможно ние трябва да разпространяваме, че техния жестокост и когато има диамантно жубиле, когато са цяла година в тази държава, че са обяснили и още продължава това да говорят, още хора обръщат внимание. Кралица Виктория, когато имаше диамантно жубиле, тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам една книга е подарили Тофа Кесрия, и където той е хвалиле на справедливостта на властта. И там също той е обясниле за исламското учение и обясниле, че как трябва да бъде мира в света и как трябва да бъдат религиозни лидери и как трябва да бъде уважение към религиозните лидери или на различни религии. И сега, както на кралица Елизабет има и тогава красив начин опаковано тази книга дадено е като писмо и моя писмо и книга също. Тя ми е дала отговор за благодаря и това също, че където има избрани книги от кралица, там е слагано. Тя ще чете или не, но нашия задължение ние сме вършили, че сме представили на исламското учение пред кралица също. Сега, който света състояние има, че в света няма никакво спокойствие, това е било и преди също, и някъде напреднале в лошите състояние и нападение на ислама и нападение върху Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и върху качества на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, характера на Хазрат Мухаммад, те са преднали много. Затова на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам тези думи трябва да разпространяваме, затова мира и уважение към религиите. И после Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че трябва да бъдат конференциите и това е една брошура също. Тук също и в света всякъде трябва тези брошури да разпространявате и веднага трябва да действате върху това. Това 2-3 страници ще бъдат или 4-5 страници ще бъдат, в които Хазрат Масих Мауд алейхиссалату ва салам е обяснили за пророците и дали този пример, че ако името на някой власт, на някой държава, ако някой лъжлив закон да разпространява и казва, че да каже, че аз съм от парламента и аз тогава веднага този власт, този държава наказва и съди на този човек. И тогава как е възможно, че на Аллах Таала да мълчи и да приеме всички лъжи към себе си и да даде пълна свобода на враговете на Аллах и тези пророци, когато идват и претендират, че ние сме от Аллах Таала и техните джамати растат, успеха расте. Това е доказано, че този джамат или това група е от Аллах Таала. Значи те, които са дошли от Аллах Таала, трябва да уважаваме на тези хора, за да мира да бъде и спокойствие да бъде в света. Да създадеме спокойствие в света. И така Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е обяснили, че как трябва да бъде мир и как е нивото на пророците. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, това е същия закон,
характер на Аллах Таала, че това каквото власт или държава не търпи, че някой човек да лъже срещу държава и срещу власт. Така също тогава Аллах Таала как ще приеме това лъжи? И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казала, че това е за законите на Аллах Таала, че тези хора, които лъжат, че те са пророци и лъжат, че те са от Аллах Таала, Аллах Таала бързо хваща на тях и унищожава. Чрез тази закон ние трябва да уважаваме на тези хора, които са от Аллах Таала, които са някога са идвали и са претендирали, че ние сме пратеници на Аллах Таала и после те са били, техна религия е била разпространена и здрава и продължавали. Ако ние да гледаме грешки в техните книги или да гледаме в тази религия лоши хора и лоши характери има, тогава ние не може ние не трябва да обвиняваме на техните пророци, защото книги бавно се променят и възможно е, че грешки да влизат или промени да има в книги, но не може някой човек открито да казва, че аз съм пратеник на Аллах, съм пророка на Аллах и това е моето учение и това са от Аллах и той да не е пророк и той да не получил закона от Аллах Таала и как така Аллах Таала ще даде шанс на него и това всичко да бъде и Аллах Таала да даде шанса на него и така да разпространява неговото лъжливо учение. Значи това е, този закон е много благословен и това е, че да вярваме на всички пророци, които са били разпространени и милиони хора са влезнали в техната религия. Това е много добър закон и благословен закон. Ако този закон всеки един да разбере, тогава много раздори и много войни няма да бъдат в света. И тези хора, които това е много ясно, личи, че тези хора, които вярват на някоя религия, на някой пророк и мислят, че той е лъжлив пророк, сами мислят, че това е. И наистина те обиждат и това е едно престъпление и те говорят срещу пратеник или пророк от някоя религия и те разрушават мира на света. Това е съвсем грешно и те от своите обидни думи пред Аллах Таала са жестоки хора. Аллах Таала, който е милостив и милосърден, той никога не желае, че един лъжлив човек да разпространява лъжливите неща и после него религия да напредва и да бъде здрава религия. И един човек е лъжлив и той да бъде равно с истинските пророци, които са дошли от Аллах Таала, значи това е най-добър и благословен закон. И този закон създава семка за да има мир и за това ние всички пророци вярваме, че те са от Аллах Таала, може те са дошли в Китай, може в Индия, може в където са дошли. Аллах Таала е дале величие на тях и Аллах Таала е разпространил на техната религия и няколко векове техните религии са били здрави. И това е учението на Корана за това, че ние на всеки един религия пророците ние уважаваме. Може те са будистите, пророци на будистите, може на парсите пророци, може са от китайска религия или на еврейските пророци или на християнските пророци, но съжаление, че нашите противници не са с нас, като ние сме с тях. И как е възможно, че Аллах Таала да даде толкова голямо уважение и напредък и успеха на един лъжлив човек? Лъжлив човек никога не е дълги години живее и нето негова религия да продължава напред. И тези хора, които обвиняват на пророците или на техните лидери, на божни хора,
спасуват или обиждат или нараняват на сърцата на хора, те точно създават раздор. Някога човек може да умре от тази обида, не иска, че неговия пророк да бъде обиден. Ако ние искаме някой човек или някоя религия да обвиняваме, въобще не е такъв начин трябва да бъде, че ние да обиждаме на някой пророк или да ако има някакви грешки в народа, тогава ние трябва да говориме за грешките, не да обвиняваме пророците. Вярвайте, че тези пророци, които са дошли, този пророк, който е дошил и милиони хора са вярвали, от векове негово уважение продължавало е. Това е за неговото величие. Ако той не биле избран от Аллах Таала, тогава до сега не трябва да бъде такъв. Да лъжлив, да бъде уважен и на векове да продължава неговото учение и да бъде спазен от неговия религия. Това не е характера на Аллах. Значи, коя религия да бъде разпространена и да получи уважение и живота тази религия, то не може да бъде лъжлива религия. Ако има в учението някакво обвинение, три неща Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е обяснили, че ако този религия има обвинение, първо това ще бъде, че в учението на пророка са променени. Някой е променили. Второто, или причина това ще бъде, че учението на пророка, тълкование е грешно е дадено. И третото това е, че също това да бъде, че сами ние не сме разбрали и сме обвинили някакъв начин. И както днес се обвиняват на Хазрат Мухаммад саллаллаху не то са чели история, не то са чели нищо и само обвиняват. Когато гледаме, че някои попове не знаят и обвиняват на някои стихове на Корана, на някъде в Стария Завет са приели и тези стихове и сами обвиняват на себе си накратко, че доброто на света и доброто на света и мира на света държи на това, че да не обиждаме на пророците, тези пророци, които Аллах Таала сам е подкрепили на тях и постоянно е подкрепили. Аз вярвам това, че може този пророк да бъде, може този човек да бъде от Азия или от Европа. И е казали, че съжаляваме нашия закон, защо да не бъде. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че велика кралица, той тогава имаше власт върху Индия също. И той е казали, че това е само един закон, който нашия закон е, че да бъде разпространено мир в света. И ислам с важността този закон свърза с това, че Аллах Таала е казал, че тези пророци, царете са били наведени при пророците. Ние имаме това право, че ние да съмняваме на Аллах, че Аллах Таала лъжливи хора е дигнали толкова, че те са били равни с истинските пророци и Аллах Таала е подкрепили и дали знамение на тях и Аллах Таала иска да измами на света. Ако Аллах да ни измами, тогава как може ние да правиме разлика доброто и лошото? Това е много голямо нещо, че лъжлив пророк не може да бъде така разпространено, както е истинския пророк. И лъжливи планове няма това сила, както има с истината. И затова истинския пророк това има, че постоянна подкрепа има с този пророк. И Аллах Таала на неговия религиозно дърво прави от едно дървото прави милиони дървета. Затова ние трябва да помниме нашия смъртта и трябва да помниме справедливостта и да не обвиняваме и да не обиждаме пророка. И това е първият закон, който Аллах ни е училе и чрез който ние може да бъдем наследници един много добър характер.
Той също това обясниле, че много такива конференции трябва да бъде и програми трябва да бъдат за това, че вие да показвате характер на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Ако да гледаме, ислама като най-мирна религия е ислама и като брой втора религия, най-голямата втора религия. Затова хора трябва да уважават на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и трябва да грижат на неговите права, иначе ще бъдат само раздори и войни ще бъдат. И ние както гледаме религиите на светски религии в света, които са, ние уважаваме техните лидери, техните пророци, ние уважаваме и вярваме, че те са дошли от Аллах Таала. И това заради това, че това прекрасно учение Коран ни е дале и това Хазрат Мухаммад саллаллаху ни е училе. Тези хора, които са против ислама, въпреки че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям те обиждат на нашия скъп пророк и лоши карикатури правят, и ние отговор на тях ние никога не подиграваме или обиждаме техните пророци, и пак те постоянно обвиняват на мусулманите, че мусулманите развалят мира на света. Първо те вършат такива дела, първо те нараняват чувствата, и когато вече наранени са чувствата, сърцата, тогава те казват, че вижте, мусулмани са винаги жестоки хора, винаги затова срещу тях всекакви закони да създадете, както миналия хутбе аз съм разказал, че враговете на ислама за това са напреднали, и защото мусулмани не са единни. Но ние Ахмади мусулмани, на които Аллах Таала даде възможността, че ние сме под една ръка сме събрали, нашия задължение е, че да показваме правия път на света и да показваме, че как да има мира в света. Тези думи, които на Хазрат Мухаммад Масия Мауд алейхиссалам аз съм ви представил, това да разпространявате, за да хора да разберат света, да разбере истинското учение, прекрасното учение на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Светски хора не разбират, че какво е нивото на сърцето на един мусулманин, един ахмеди човек, сърцето, какво е нивото на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Хазрат Мухаммад саллаллаху, учението на Хазрат Мухаммад саллаллаху, характера на Хазрат Мухаммад саллаллаху, примера на Хазрат Мухаммад саллаллаху толкова е прекрасно, че един истинския мусулман, един истинския вярващ човек, Хазрат Мухаммад саллаллаху, колко обича на своя пророк, те не може да представят. Хазрат Мухаммад саллаллаху, обичта на Хазрат Мухаммад саллаллаху от преди 14 века, само не Хасан бин Садък, който бил поет на Хазрат Мухаммад саллаллаху време, арабски поети били и преводе, че о пророка на Аллах, Хазрат Мухаммад саллаллаху, ти си бил зрението на моите очи. Днес ти си починал, моите очи са станали слепи. Сега, ако някой да умре или да живее, аз не интересувам, аз страхувах от твоя смърт. И това е Хасан бин Сабат тогава е писал тази поезия, когато Хазрат Мухаммад саллаллаху е починал. Но на нас на това време Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, ние в нашите сърца е създале обичта, една много силна обичта към Хазрат Мухаммад саллаллаху. Едно място той обяснява в обичта, и това е арабска поезия. Той е казале, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, поезия е, че един народ ти е гледал и една ума е слушала Бадър, значи луната, и тази луна аз обичам, аз умирам за тази луна.
те помнят твоя красота и те плачат за това. И те плачат, че те са далече от теб. И аз гледам, че как сърцето скача и дошло е до гърлото и как очите плачат. Това е едно дълга поезия от Хазрат Масих Мауд алейхи салам, последно изречение това. Че моето тяло от радост иска да лети към теб. Дано да имах крила, че аз да лета към теб. Значи ние с Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam, това е са дали на нас уроците. И тези светски хора казват, че това е било един майтаб, когато характери са толкова ниски и толкова лоши. И тогава се разваля мира на света. И както съм казал, че нашето задължение това има, че колкото е възможно на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam живота на различни начини ние да обясняваме, представяме пред света. И много кратка и много добра книга живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салам или част от дебача Коран на всеки един ахмеди човек трябва да чете. В това има почти всичките периоди на живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салам, почти всички са обяснени. И след това на своето знание, чрез своето възможности, чрез своето знание, други книги от живота на Мухаммад салалаху алейхи ва салам трябва да четете после чрез характера, чрез проповед, чрез раздаване на литература. Аллах Таала да ни даде възможност, че всеки ахмеди Аллах Таала да даде възможност, че той да представя, разпространява учението на ислама и на света. Аллах Таала да даде възможност, че тези хора, които са жестоки и врагове на ислама, Аллах Таала да даде възможност на разумни хора, че те да отказват от тези лоши хора и от тези жестоки хора, тези лоши неща, които излизат. Дано така да бъде. След джума намаз аз ще правам едно намаз джаназа хазър, джаназа душеле. Това е джаназа господин Насрулла хан Сахиб Насър, който е бил мурабби сесла, който е бил мисионер. 23 септември той е получил удар на сърцето. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. 72 години е бил живеел в UK, в Великобритания. Той е бил от Гуджарат, Пакистан. 1918 година той пеша отишел при Хазрат Халифатул Масих Сани. И той е учил в Джамия Ахмедия Рабва, Пакистан. Той първата тема е писал, че халиф никога халиф не може да бъде инвалид. И негова тема е била много добра и затова на него са избрали за едно списание. И той имаше много, Аллах е дарил на него това, че той писал много красиви теми. След когато завършил джамия, тогава той до 1980 година на различни градове, той различни задължения е свършил, постове имало. И той е бил редактор на... Също има срещу него много дела, заради това, че той е бил ахмади и заради религия той пътуваше на различни градове и заради тези дела той е пътувал някога много бързо да ти е получа. Но той е с търпение и въпреки, че бил възрастен и болен и отивал
с много храбър човек е биле, силен човек е биле. Някога в съд много лошо състояние е било, но Аллах Таала е дале подкрепила на него и той живееле в това състояние, което дела са били редовно отишеле. Дарул Казас също той е служиле. Една книга Асхабе Сидко Сафа той е писале, където 313 последователи, които са били на Хазрат Мухаммад саллаллаху, техна история, живота е писале. Освен това, много други книги той е писале. Много скромен, уповавале на Аллах Таала винаги и религиозен човек е биле, любезен човек е биле и много той е биле муси също, значи е правиле завещание Аллах Таала да даде много добро място на него в рая и Аллах Таала на неговите деца да даде търпение и сила, че те да продължават, че неговите добрини да продължават напред. След намазе джума ще правам негово намазе джаназа. Аз ще слизам вънка, но вие в джамията да поправате редиците. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.